Добър вечер, уважаеми дами и господа. Вие гледате новините на местен канал Кебълтел Кърджали. В началото на нашата емисия вижте акцентите за деня. Днес бе последното за тази година заседание на Общински съвет Кърджали. Трябва да се обърне по-сериозно внимание на Перперикон, призовават общински съветници от БСП. Обвиненият за смъртта на 3 деца в социалния дом в Крумовград, Парнаджията Хамди Али, се самоуби. Днес се проведе последното заседание на Общински съвет Кърджали за тази година. Общо 20 бяха точките от дневния ред на сесията. Заседанието започна по традиция след обявеният начален час, 2 след обед, с малко закъснение, но имаше кворум за провеждането му. Още при влизането си в голямата зала на община Кърджали всички съветници получиха подарък за предстоящите празници. Може би заради предпразничното настроение нямаше особени дебати по точките. Още в началото на сесията клетва положи новоизбрания кмет на село Опалченско. В края на календарната година кмета Хасан Азис направи анализ за ефективността на програмата за осигуряване на финансова стабилност и ограничаване на разходите през 2010 година в община Кърджали, приета с решение на Общинският съвет. Днес на сесията местният парламент реши да създаде и общинско предприятие обредни дейности като специализирано звено на общината. В тази връзка бяха прехвърлени активите от баланса на обреден дом и зали ЕООД в баланса на общината, а управителят Моника Атанасова бе освободена заради изтичане срока на договора ти, който е до 31 декември тази година. Общинските съветници гласуваха и промени в местостоянката на таксиметровите автомобили от улица Републиканска. Тя вече ще бъде на площад Хаджи Димитър пред тотопункта с капацитет от 4 места. На пилоните пред сградата на Общинска администрация Кърджали ще се вее още едно знаме, защото община Кърджали вече си има нова побратименна община, решиха още съветниците. Това е община Форли от Италия, която се намира в област Емилия Романя, в северната страна на Бутуша. Така с нея побратимените ни общини стават 6. Днес местният парламент упълномощи кмета Хасан Азис да подпише договорът за сътрудничество и побратимяване. Събраните средства от входните такси за посещение на тракийското светилище Перперикон трябва да се разходват само и единствено за него, казаха днес пред журналисти и общински съветници от БСП в Кърджали. Тази тема бе и една от точките в дневния ред на общинската сесия на общината в раздел «Питания». Колко и къде са изразходвани събраните към момента 80 000 лева, бе въпросът, който общинският съветник Георги Кючуков зададе. Ние искаме да бъдем чути, а не този въпрос да остане някъде в пространството. Кърджали е Перперикон и Перперикон е Кърджали. И на нас ни е необходима реклама, каза Милан Миланов. Моето питане днес е свързано с събирането на входна такса на археологическия комплекс Перперикон. Нещо, което е хубаво и дай Боже да продължава по същия начин. Случи се най-после, защото по мое мнение община Кърджали загуби много средства, не отделяйки необходимото внимание на този забележителен паметник. В смисъл такъв, че тази входна такса беше хубаво да бъде въведена по-рано, тогава и постъпленията в бюджета щяха да бъдат много повече. Перперикон всъщност се превърна в вратата към Кърджали. Той е посещаван между 500 и 1000 души на ден. В сезон от месец март до месец ноември, от месец август започна да се събира тази входна такса. Имам информация, че събраните средства до този момент са около 80 000 лева, само за няколко месеца. Днес господин кмета трябва да отговори толкова ли са тези средства и по какъв начин те да бъдат разходвани. Много е важно това да се случва, защото според нас тези средства трябва да бъдат разходвани по предназначение. Именно 50% би било добре да бъдат за издръжка на персонала, който е назначен вече на Перперикон, и 50% от тези средства да отиват за проучването на Перперикон. Това ще гарантира продължаването им и в края на краищата идеята по този начин няма да бъде компрометирана. В смисъл такъв, че средствата наистина е хубаво да постъпват по предназначение и е добре да се помисли за инфраструктурата около Перперикон, защото ако днес човек отиде там, ще завари едни необледно изглеждащи се сергии, входна такса, която се събира някъде в гората, и въобще би било добре община Кърджали да се погрижи за европейския вид на Перперикон, защото Перперикон във времето даде много на Кърджали. Спомнете си, че Кърджали беше град, който имаше 2-3 хотела, днес тяхната бройка всички ние добре знаем.
Общинският съветник от БСП Милан Миланов сподели още, че няма и оторизирани туроператори, които да развеждат туристите. Стигнали сме до там, че на разположените в подножието сергии се предлагат и екскурзоводски услуги срещу сумата от 30 лева за час. Но доколко са действителни историческите данни, които предоставят те, не става ясно. Така, малко по-нататък искам да развием темата, понеже става въпрос за Перперикон. Значи, според нас средствата, които постъпват от продажбата на входни билети, би трябвало да се изразходват само по предназначение за развитието на този археологически комплекс. Вие знаете, че, например, средствата, които постъпват в общинския бюджет от такса смет, така наречената, и която се плаща от всички граждани и фирми на територията на общината, не могат да бъдат разходвани за други цели. Това е по законово, императивно разпореждане. Тези средства могат да бъдат разходвани само за събиране, извозване и депониране на отпадъците. По същия начин бихме желали, и това нашата група съветници ще го постави, с един вътрешно-нормативен документ на Общинския съвет да се постанови средствата, които постъпват от входни билети на археологически комплекс Перперикон, да се използват само и единствено за тази цел. И това предложение, което ще го направят нашите съветници, смятаме, че е много рационално, особено част от средствата, които трябва да се отделят за по-нататъчни археологически разкопки, тъй като в близките години в условията на финансова криза ние се съмняваме, че държавата ще може да отделя необходимите средства, за да може да продължат проучванията на Перперикон. Тъй като това ни гарантира за в бъдеще, че хора, които са посещавали Перперикон, веднъж ще дойдат и втори и трети път, тъй като всяка година, ако разкопките продължават, се откриват нови интересни обекти. В тази връзка ние действително използваме тази тема днес, за да я поразширим малко и нашата общественост да запознаем с факта, че действително се изостава с развитието на Перперикон. Разчита се, че проекта, който трябва да се реализира за изграждане на посетителски център, т.е. за изграждане на инфраструктура на Перперикон, който се финансира от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, е замразен. Той е от числото на тези обекти, които са замразени и не се знае кога ще се реализира. Така че, докато той се реализира, би трябвало да се направи това, господин Кючуков каза, да се направят някои неща, които да социализират, да облагородят този обект. Тъй като не е приятно да се отива там и да се разглежда обекта при тази обстановка, която съществува в момента. Какво друго смятам, че се случва? Значи, ние изоставаме в рекламата на обекта. Мене ми се струва, че тук би трябвало Кърджали като град и Перперикон да върват като скачени съдове. Значи, да не отделяме, когато говорим за Кърджали, чисто рекламно, чисто информационно, да не отделяме Кърджали от Перперикон и обратното, тъй като според нас съществува една опасност при тази пасивност на общинското ръководство, някой друг да поеме инициативата и да стане център по обслужването на всички туристи, които желаят да посетят Перперикон, и оттам, разбира се, приходите да отиват за сметка на други. Имам предвид една голяма община, най-близката голяма община, примерно Хасково, или пък Комотини. Значи не трябва да се подценяват гърците с техната предприемчивост, активност и, айде да го кажем, византийски характеристики, защото след 2 години ще влезем в Шенген, ще паднат границите и формално и неформално, и твърде възможно е Перперикон, който е обект на много засилен интерес от чуждестранни туристи,